Привет, аз съм Влади Василев. Скъпи приятели, получихме един доста интересен сигнал. Бихте ли ни разказали какво се случи на 15 септември миналата година? На 15 септември миналата година аз и моят приятел бяхме на нощта на театрите, гледайки постановка в Народния театър. Решихме да се приберем пеша. Минавайки вече стълбите на първо РПУ, видяхме 3 полицаи. По едно време се чуло силно изтракване, в което аз се спрях и се обърнах, защото реших, че може някой да хвърли камък по нас. Минавайки тук двамата прегърнати, абсолютно револво закачам чистачката на този въпросния път. Този, който е зад нас. Да, преди това виждайки полицаите, от което в този момент се нахвърлят 3 полицаи. В следващия момент, в който се обърнах напред, видях точно тези 3 полицаи да нападат моят приятел. Те буквално го обградиха. Моята естествена реакция, дори и да не ми беше приятел, е: какво правите, оставете го. В следващия момент един от тях, полицаят, който беше с гръб пред мен, се обърна, хвана ме за дясната ръка и ми нанесе удари по лявата страна на лицето. След което бях вкарана в първорайонно и обвиненията, които са повдигнати срещу мен, са за хулиганство и късане на униформа. Тоест, че вие сте скъсали униформата? Абсолютно. Версията с насилието над полицая Кристиян Стоянов е докладвана нагоре по етажите на МВР. Комисар Даниел Пашов е категоричен. Момичето се нахвърля върху полицая, който се опитва да задържи извършителя на престъплението, и при това свое действие къса униформата му и част от нея. На 15 септември 2013 година, около 5 часа и 10 минути сутринта, група младежи в видимо нетрезво състояние са се движили между служебните автомобили през сградата на районното управление. След отправена забележка от страна на полицейски служител, момче и момиче на възраст от 25-26 години са започнали да ритат паркираните служебни коли. Младежите умишлено изтръгнал изчупил задната чистачка с електронния механизъм на полицейски микробус. Момичето също е проявило агресия, ударила полицейски служител и скъсал униформата. Отговаря ли наистина? Не. За мен беше шок да науча по-късно през деня, че имам такъв тип обвинение. Господари на ефира успя да се здобие с видеозапис на арестуването на двамата. Часът е 5:13 сутринта. Въвеждат Александра в районното полицейско управление. Според обвинението, предявено по-късно, тя току-що здраво е натупала огромен полицай и е отпрала ръкава на униформата му. Може би за това неговият колега сега така смирено обикаля около нея. Въвеждат в районното и приятелят ти Иван, който е счупил чистачката на колата. За това го закопчават с белезници за пейката. Никой не закача Александра, която би трябвало вече да е малтретирала ето този едър полицай. Да огледаме добре униформата на бития. Според обвинението, десния му ръкав вече трябва да е отпран и якето да прилича на полуелече. Въпросният полицай Кристиян Стоянов е наясно, че в приемната има видеокамера и въпреки това не спира да ни демонстрира здравия си десен ръкав. Просто човекът май още не знае какво ще измисли по-късно с колегите си, за да оправдае ударите по главата на момичето на улицата. Ето пак. Полицаят излиза, връща се, движи дясната ръка непрекъснато, ако ръкавът е разпран, би трябвало да зейне поне малко. Полицаят Кристиян Стоянов се забавя в една от стаите на районното. Какво ли прави там? Нощната смяна свършва и идва дневната. На свежа глава новодошлите разбират какво е станало, разбират и някои опасни нови детайли. Оказва се, че има очевидци на приложеното насилие над момичето на улицата. Работата става дебела и трябва да се действа бързо, за да имат оправдание пред началството. В 8 часа и 19 минути камерата го засича как излиза. Вече е без жълтата жилетка. Минава някак гузно край видеокамерата и крие дясното си рамо. И какво да видим? Ръкавът му вече зее. Тотално разпран. Затова на 25-годишното момиче е повдигнато обвинение, по което се предвижда до 1 година затвор. Вие след като знаете, че това нещо не се е случило, не сигнализирахте ли прокуратурата? Разбира се, 3 пъти. 3 пъти сигнализирахме прокуратурата с молба това нещо да се провери. Имате ли отговор на вашите жалби, които пуснахте до прокуратурата? Не, все още очаквам да получа отговор от прокуратурата и непрекъснато си задавам въпроса кой и кога скъса полицейското яке, кой ми приписа тези обвинения и кой се опитва да заблуди прокуратурата. Скъпи приятели, отново възниква фундаменталния въпрос: кой
Ние се надяваме да научим отговора, за да не се получи така, че едно невинно момиче без вина да се окаже виновно. Това е сега от нас за Господаря на ефира, Влади Василев.